вашето присъствие, което ни направи толкова щастливи, че на днешния ден не ни оставите сами, а сте с нас. Благодаря ви много, от сърце ви желая всичко най-хубаво. Нека който не е празнувал да я отпразнува, защото въпреки че е властна, въпреки че годините си отиват, тази дата ще се запомни за дълги години. Преди 25 години, когато правихме сребърната сватба, си пожелах едно. Нека, ако съм жива и мъжа ми ако е жив, до 50 годишнината, пак ще го направя, по-голям кръг. Благодаря на Господ, че ни даде тази възможност, тази моя мечта да се осъществи. Имахме си хубав живот, зато и може би до 50 години. Имахме си хубави деца, хубави внучета, радвам им се и дано да съм жива, да сме живи и здрави, поне още 15 години да им зарадваме. Приятно прикарване. Човек и повече усмивки, защото човек, когато е намръщен и сърдит, той не е щастлив. Зато и смейте се, радвайте се на живота. Благодаря.